И здравейте хора, аз съм Мегазоп и днес ще поразцъкаме малко. Аз реших да си разгледам Фейсбук, като ти клипче. Не знам, може. В смисъл, качих снимка. Някой ми писа 50. 50%, но оценяват от статус. Си тая хора и разглеждам с Фейсбука. Харесвам 2-3 снимки. Коя пружина от двете е по-мека? Коя трябва? Добре хора, тази снимка харесвам и това е. Сега ще влезем във Фейсбука на съседката ни. Опа, хора! Ето и нейните снимки! Като зомби. Дай си майтаба. И добре хора, се разгледам YouTube канала, в който ще отиде този клип. Много ясно. Опа. Шимнах се. Шимнах се в съседката. Правя сметап и нека си видя моя канал. 28 минути 2 показвания. Той клипче няма го гледа. 11 абоната хора! Все още загрявам хора. Опа. Така. Хабиби, спиш ли добре? Махни го той. И хора, не знам какво правя това клипче. Дълго е 2 минути. Опа. Не, вайбъра. Не. Ще попиша малко със съседката. Опа. Ето я. Съседката. Писайки сега да видим дали ще ми отговори. Айде, пиши мало. Аз няма да пиши. Пиши, бе! Видя го. Пише. И какво ли пише? Дибреле, какво да й напиша? Ха. Шаба, мама, му. И добре хора, това беше. Ако сте го харесали, палец нагоре и абониране.